Всички вас! Рико Бен! Рико Бен! Рико Бен! Рико Бен! Рико Бен! Рико Бен! Вешко Рико! Сетва на Рико Бен! Защото идва Вешко Риков. Обаче знаете ли Вешко Риков как идва? Винаги изненада да прави. Винаги знае какво да прави. Беше Рико Бен. Той същия беше Прерачков. Няма като него, момчета. Няма като него. Сега, искам да кажа нещо. Евала! Евала! Евала, брат! Той никога няма да си остави хората, ама никога. Той с новия си оркестър, който аз слушах Прерачков, брат, е... Пак си номер едно, брат! Yeah! Яша! Yeah.